Не можеш ялче? Не. Си не пресети тук некъде? Не. Аро, нека си се поръвал са другаро, неки му школи мано, а? Не. Не знам си навик. Не знам оги си неща да ти кажем. Ти си оги у... у тежкон канала. Кале, а че я баш да возим на тъй клавир или нечо? Кой имам акурът са тъй клавирам? Па имам час. А, има час. Па шта ако имаш час? Па што, че клавир да те брани сутра, като те неко нападне на улица? Че клавир да те брани? Хочеш да научиш да се биеш, па ќеш онда да свираш клавир.